кръгова панорама от Манаслу. Предпоследният, който беше останал неизкачен. Сега 11 часа, неприлично топло за 8000-ник, минус 4 градуса. Съвсем слаб вятър. Това зад мен е последната връщинка, който представлява един огромен корниз. Никой не смее да се качи до него. Зад корниза се движи останалата част от планината в района на Манаслу. Зад мен е там, откъдето идваме. Оттам идваме. Там се изкачихме. И тук долу е Самагон. Оттам, където тръгнахме. Супер доволен. 6 експедиции и най-накрая успех. На 30 септември 2015 година за първи път български крак стъпи на връх Манаслу. Боян Петров се изкачи на височината от 8156 метра и записа 5,8 хилядник в колекцията си. Още през 2014 година той постави световен рекорд, като покори два от 14-те върхове гиганти Broad Peak и K2 в рамките само на 8 дни. Боян е първият ни сънародник, изкачил втория и третия по височина пикове в света – K2 и Канченджонга. След успеха на Манаслу той си е поставил за цел да стане и първият българин, покорил всички 14 8-хилядници. Постижение, записано първо срещу името на великия Райнхолд Меснер, а след това срещу имената на само още 33 алпинисти в историята. Какви са плановете на Боян Петров за следващата 2016 година? Както винаги, когато катериш върхове, те пораждат желание за още върхове. Това е най-честият така за мен психологически резултат. Като успееш някъде, искаш още да повториш, да потретиш успеха. И разбира се, допреди малко буквално седях пред компютъра, получавайки оферти за различни върхове за 2016 и вече направих плана. Всичко съм го измислил не само за 2016, ами и за 2017 и за 2018. Малко смело. Обаче ти мисля, че ако правилно си планирам нещата и си ги изработя, мисля, че може и да имам успех. Откъде ще започне новото предизвикателство или още е рано да се каже? Планирал съм ги два върха. Началото, 15 март, даже дам дата за заминаването, но за сега някакси май предпочитам да ги запазя в тайна, за да не омагьосам някакси обстановката. Ще взема да стане някое земетресение, ще стане някакъв преврат политически, ще затворят някоя граница, някой пункт. И аз само ще остана на фаза план. Аз искам плановете да се стават конкретни цели и постижими такива върхове. На думи звучи много лесно от последното изкачване. За нас, обикновените хора, така да го кажем, предполагам, че далеч не е така. Всъщност, с какво ще различаваше Манаслу от предишните предизвикателства, които покори? Няма лесен 8000-ник, просто заблуднани, когато аз казвам, че ми е било лесно. Мен наистина ми беше лесно, защото бях по-подготвен, отколкото Манаслу предложи като трудност такава техническа и психическа. Очаквах сняг, очаквах драма, мък, газене на снегове, на ледове. Нито едно от тия неща не се получи. Беше просто късмет. За 20 дена успях от базовия лагер до върха и обратно, което е най-късата ми експедиция. Аз никога не съм преживял толкова къс период на отсъствие от къщи. Един месец само от всичко. Обикновено са по месец и половина, 2-3. Миналата година 5 месеца бях в планините. И затова тази година Манаслу го направих, защото имах всичко. Имах физиката, имах психиката да го направя и на место съобразих всичките трудности, които можеше Манаслу да ми даде и ги преодолях едно след друго, така че дори си позволих да експериментирам с един нов подход, да не спа на височините лагери, ами да катера до лагера,
и прекарвам известно часове там и след това се прибирах обратно до базови лагери. Така си почувах даже повече. Тоест имах нов подход, който видях, че пак работи. Тоест успешно мога да катера, качвайки се нагоре, слизайки, спейки на комфорта на базови лагер. Кога се роди идеята да изкачиш всичките 14 хилядника? Отдавнашна мечта ли е или по-скоро след като бяха покорени някои от първите върхове? Идеята за 48 хилядника отдавна имам като, че тя съществува някъде в пространството, обаче, че се отнася до мене, го осъзнах чак сега след Манасло. Видях, че се намирам в една фаза на подготовка, която никога не съм имал преди. В момента правя най-добрите постижения по време на тренировките. И сега в момента се намираме точно тук на Копитото, където ми е основното тренировъчно трасе. Това е едно огромно предимство за всички, които тренират за върхове, защото аз живея в Княжево, 20 минути тук по-надолу и аз тук си тренирам по най-редовния начин. И сега някакси след Манасло съзнах, че що па да не ги направят 48 хилядник. Никой българин не го е правил. Ще бъде нещо много интересно. Искам българите да говорим от първо лице. Алпинистите бяхме там, а не да четеме в интернет и по дебелите архивни книги как другите са се качвали. Мисля, че да осъществима такава цел и ще направя всичко възможно следващите 3 години да я постигна. Значи вече влиза и Еверест, за който ти така нямаше много голямо желание доскоро. Заради твърде голямата му популярност, може би, или комерциалност, така да кажем. Сега очевидно намеренията се променят в известен смисъл. Променят се, верно е. Еверест е върха на върховете и колкото да се мъча да го избягам, защото е популярен, комерциален, така отблъскваш с прекаленото си човешко голямо присъствие, ще бъде в плановете ми за 2017. Вече си го планирах, ще го правя от север, най-вероятно, т.е. това към Китай, така че той просто е част от хималайската колекция, да не кажем даже, че е върха на тая колекция, защото все пак е Еверест. Това е най-високата земна точка, на която може да се озове човек. А от непокорените върхове, кой е този, който виждаш като най-сериозно предизвикателство? В момента Непал отваря всяка година на практика. Правителството на Непал решава да отвори определен брой върхове, които са девствени. В момента все пак се фокусирам върху 8 хилядниците и в момента, в който живота и трябва да кажем ги приключа, бих се насочил точно към високи, непокорени 7 хилядници. Има такива още в Хималайте. Точно днес гледах списъка колко е дълъг, така че имаме достатъчно работа. Някакси от всеки един връх ти виждаш море от върхове. Това е хубавото на върховете. Те не свършват. В това ли е спорта на алпинизма, тъй като алпинизъм според мен е по-скоро начин на живот и на усещане на живота, отколкото състезание с другите, или състезанието е с самия тебе да постигнеш все повече и повече? Алпинизмът се превръща в спорт в момента, в който си поставиш цели, които почват да го доближават до, да кажем, някакъв вид състезание. Състезание с себе си. Състезание с преодоляване на много трудности по пътя към голям връх. И затова, когато почнеш да правиш и по-кратки времена, както аз стрема се навсякъде да бъде с по-кратко време, да бъде без кислород, т.е. по най-чистият възможен начин, да бъде без носачи, черпи и други хора, които зависят, да си го направя само аз. И това някак си заприлича повече на спорт, защото имаш какво да гониш. Аз някакси си ги поставям като някакви такива междинни цели по пъти към голямата цел. И няма случайен връх. Не мога да го отидеш и да го качиш така от нищото. Това, че миналата година успях да кача 8 хилядника за 72 дена, това само 35 човека са го правили. Целият свят, цялата история на алпинизма. Това са десетки, стотици хиляди алпинисти, не са успели да го направят. Значи има нещо, което моят напад миналата година успях. Не е само късмет и помощ от небесата. Това си е целенасочено от подготовката ми като човек, който се е фокусирал върху точно определен цел 8 хилядниците. Аз като тренирам само за изкачване. Не ходя да карам колело. Не плувам дори. Не лета
не пускам реки, не се занимавам с неща, които ме отвличат от идеята за върховете. И точно това някакси в момента леко ме ограничило така, но пък ето има успех. Щом има успех, значи правилно се подготвям. Има още един българин, който си поставил същата цел, Танас Катов. Състезаваш ли се и с него? Наско Скатов роди идеята буквално сега, като бяхме заедно на Манаслово. Явно и той се намира в състояние, в което е озрял, че иска да се занимава с покоряване на върхове, обаче неговия стил е малко по-различен от моя. Той не си е поставил някаква спортна цел. И двата му изкачени до 8 хилядника с кислород, т.е. той вече го превръща по-скоро в вид такъв високопланински туризъм. Той пак е труден, т.е. 8 хилядника си 8 хилядник. Но пътищата ни към тия върхове, към постигането на тази цел ще бъдат различни. Аз просто искам да го направя бързо и спортно. Наско вероятно ще успее също да ги изкатери. Той е много добре подготвен физически, но пък стила му е друг. Просто и цели други неща. Той цели да си докаже, че като веган мога да го изкачва. Аз съм си поставил цел като алпинист. Да е трудно. Пък са други затрудненията. Знаем всички, че диабета винаги е така едно предизвикателство, с което живееш, с което трябва да се бориш. Това пречи ли ти по някакъв начин при изкачването на върховете? Диабетът винаги си е някаква пречка, защото аз си я нося тази болест и не мога да избягам от нея, но никога вече не го споменавам вече. Престана да го споменавам, че имам и диабет. Предполагам, че ти е омръзнал да те питат този въпрос. Той си е част от мене. Това просто ограничава някои от нещата, които мога да правя, но с толкова много експедиции върхове вече знам как точно да се държа, така че той да стане не пречка, а просто да не се психирам от неговото присъствие в мене. И вече си нося всичко както трябва да бъде, така че да съм си нормален алпинист, но винаги с така една светеща червена лампа, че трябва да полагам по-големи усилия, за да не изпадна, примерно, в хипогликемия в някакъв критичен момент, който планините има редовно такива. Какъв е контрастът, когато си изкачил върховете, когато си бил сам в битката със себе си, с природата и когато слезеш долу в града, в урбанизираната среда, сред шума и сред хилядите хора, милиони, дори в София? Огромен е контрастът и аз след всяка експедиция го преживявам. Просто очудвам тук това стълпотворени движения от хора. Обаче пък точно този тип контрасти много добре ми помагат да не съм толкова дребноглед и да обръщам внимание на някакви детайли, несполуки тук, каквото се случва. Аз като погледна, примерно, във Фейсбук, и то е пълно с мрънкачи. И аз точно това не мога да го разбера, защо хората непрекъснато се оплакват за какво ли не, за какви не детайли, дреболи. Гледай на ядро. И аз вече мога да го гледаме така отгоре. Точно това върховете така някакси изнасят отгоре, поглеждаш го отгоре и като влезеш обратно в схемата, не ти е толкова тежко. И знам, че пак ще излезе, т.е. винаги планината ме облича и ме изкарва в един по-добър свят. Каза, че не си суеверен, не си фаталист, но имаш ли си талисмани или пък предмети, без които не можеш? Чисто практически, но и така с друго значение за теб. Обикновено не нося предмети, защото всичко съм си го изчислил по грамове и не мога да нося меченца или някакви такива малки предметчета. Напоследък обаче, примерно, сега на двете експедиции на тази година и миналата година бях с мартенички. Не ги свалих. Видях щъркели, обаче не ги свалих мартеничките и дори в момента аз съм с мартеничка и някакси си приех, че може би те ми помагат да така символично да съм си с тях и да не вярвам, обаче си го нося.